Get ready with me за фитнес. Напоследък имам време да ходя само единствено вечерно време. Даже всяка сутрин имам танцови репетиции за концерта ми, билети в евенти. Получих пратка с новите APG-та и сега ще ви покажа какво има в нея. Бомбастичното екипче, което ще облека накрая. В кутията, освен моите обувки, които са си тук, имате картичка, имате бомбастичен плакат на краката ми, така че заповядайте. Освен това с всяка поръчка идва бум! APG мешка, днес ще си напълня нещата в нея. Като ходя на фитнес, гледам да ходя без никакъв грим, защото така по-трудно ме разпознават. Това е последното нещо, което аз искам да ми се случва там. Искам с вежди и мигли, миглите седат за по една седмица и не мога да ги разкарам. А без грим означава поне вежди за мен винаги. Ще преверем мъжкия дезодорант, който ползвам. 1 евро, което ползвам за шкафчетата. Това е моят термос за вода, използвам Era. Тази специфично Анди ми го купи, защото аз не харесвам вода. Специални капсулки с аромати, които се сменят и така докато пиеш вода, миришеш готиния аромат и а се едно пиеш сокче. Тила бомбастичната ми APG мешка. Облека екипчето и ще направим фитчек. Пау, айде Анди арми! Другото е много удобно, моето е с розово в качулката. Хиляда пъти повече предпочитам да ходя с баги неща на фитнес, отколкото с прилепнали неща и клинове. Пау, обувките. Пократително завързаната ми коса. Ако искате целият този дрип, целият този слаг, сайта на Runners, получавате обувки, картичка, плакатче, мешка. И това е. Бай!